1928 година. Вече втора година кмет на София е генерал Владимир Вазов, по-малкият брат на народния поет и писател Иван Вазов. От битката при Дойран, в която той е спечелил геройска слава, са минали точно 10 години. Но в общинското управление е като на война. Цари пълен хаос. 3 кметове преди него са убити. Генерал Владимир Вазов слага край на разрухата и връща уважението на гражданите в общинската управа. По време на неговото управление са изградени големите водопроводи, реорганизирана е пожарната, усъвършенствани са електрификацията и градския транспорт. През 1928 година по предложение на кмета Владимир Вазов е взето и решението за основаването на градски музей. Така започва историята на Музея за история на София. През 1998 година столичният общински съвет взема решение да адаптира сградата на Централната минерална баня за Музей на София. Същата година сградата е обявена за архитектурно-строителен и художествен паметник на културата от национално значение. Самата сграда е затворена за посетители още от 1986 година, когато спира да действа като баня заради амортизация, а след 1989 година е напълно изоставена. Музеят за история на София отвори врати именно във възстановената и реставрирана Централна минерална баня. Чувството да имаш собствен дом е невероятно, особено за музей, който е създаден в далечната 1928 година. Първоначално идеята е музеят за история на София да съчетава задачите на градски музей, библиотека и архив. Или както е записано в правилника му, да събира, проучва и пази уния предмети от материалната култура на София, които са от значение за историята на града. Години наред разрухата е единственият спътник на архитектурния шедьовър от началото на 20 век, по който работят творци като архитектите Петко Момчилов и Фридрих Грюнангер, художниците Харалам Питачев, Георги Киселинчев, професор Стефан Димитров. Първата постоянна експозиция на музея е открита на 1 декември 1941 година в сградата на площад Бански номер 3. Уви, всичко свършва с бомбардировките на София по време на Втората световна война, когато сградата на музея е разрушена. През 1952 година музеят, библиотеката, архивът и градската художествена галерия се отделят като самостоятелни институции. За музея остава трудната задача да опазва културното наследство и да съхранява събраните ценности, но без да има своя площ, на която да ги излага. А фондът никак не е малък – общо 120 000 единици. Това са най-разнообразни ценности, находки от археологически разкопки, вещи на исторически личности, ценни фотоси и документи, стари и редки книги. Сред най-ценните експонати на Музея за история на София са артефакти от неолита. Все пак неолитното селище в Слатина е възникнало 6000 години преди Христа и това, което представя тази култура, е наистина достойно за възхищение. Във фонда се пазят и бюрото, подарено на цар Фердинанд от германския канцлер Ото фон Бисмарк. Каляската, Мерцедес, това са несъмнено атрактивни неща. Те са били в двореца. Просто маркираме пътя на развитие на този хилядолетен град. Така че в крайна сметка всеки експонат е важен с фрагментите от историята, които сглобява. Гражданите и гостите на столицата вече имат повод за радост. Пред очите на всички се сбъдват не само мечтите и надеждите на генерал Владимир Вазов, героят от Дойран, но и на всички онези сърцати хора, събирали, изследвали и съхранили парче по парче историята на българската столица.